И здравейте хора, аз съм Darkland BG Proc и днес играем Minecraft Pocket Edition. От миналия епизод ще довършим къщата на дърво, Survival-а. Света по-точно. Само да къде ме е спал много, то става нощ. Аз съм го пуснал с зомбита. По-бързо трябва да си направя къщата. Няма значение. Крава. Крава! Крава! Така, за не харчиме много от тези чудесики. Така. Абонирайте се за канала ми и за каналите на Mitaka Gamer, Dark Lion, BG Proc и за Niki N. Те са едни много добри ютубъри и мои приятели. Също и Deviper BG. Да, Deviper BG. Дано да ми стигне. Няма. Не, ще стигне. Да. Съм го пуснал на нормално с чудовища. Аз никак не обичам. За това колкото остане. Не! Как? Така постава. Така. Това ще ми... Паяк. Вярно бе, слагай врата. Странно. Така, сложихме си вратата. Трябва да издържа до другия ден. Ужас. Вижте кой готина. Планина. Я да опитаме. Settings. Normal. Yes! Ресурс паковете. Това ще ми е обикновеното така. И вече го направихме на мирното време. Кога съм сложил тази врата тук? Аз не знам. Мирно е, така че... Я малко да забравя. Трябва да си направя стълби. Пръчки. Не, трябва ми дърво. Ще трябва да цепна от тавана. Няма начин. Поне две. Така. Си направя стълби. Защо не мога да... пръчките. Така. Още две. Ужас. Аз си цепа тавана. Защо? Така. Пръчки. И как? Къде? Боже. Вече мога. Така. И вече мога да стави. Защо само 3? Защо сам? Поне 3. Още поне 3 тя. Още ми трябва 4 дърва.
пекари. То вече тавана ми го няма. Ето. А за това ужас. Тън. 6 стълби, поне вече имам вход. Та къща без вход, каква е тая къща? Ще бъде с някой. Ох, опаши се, че има селяни. Ами сега. Ще трябва да скочим, няма начин. 2, 3, 4, 5. No. Ох, супер. Добре, имам дърт. Така. Скоки слагай дърт. Скоки слагай дърт. Скоки сложи дърта, бе. Така. No. Ох, стълбата. Така. Добре, сега вече ще може да се изкачим. Не, какво става, бе? Не. Иначе. Айде, де. Изкачи се. Давай. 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 Yes. Юпи! Скачихме се! Вече сме си в къщата. Къщата. О, имам две брадви. Първо отиваме да цепим дръвца. Да. Ай, за какво ги служих тия стълби? Така. Ще поцепим малко дръвца, може да ви се стори скучно, но така деня ще стане по-интересно, защото ще се вижда повече. Така. Ще поцепим още няколко дърва, поне 20 да стигнат. Да обработим после. И чак тогава може да си почнем готината част. Тя ще е скучна. Да си не изгуба къщата. Така. Още малко. Абонирайте също и за Ангел the Gamer. Да, един много добър. Не е чак толкова добър, да имам нищо, пак не е приятел. Абонирайте за него. Добър е, прави добри клипчета. Бил съм до него, сигурно сте чули, ако е качил клипче с мен. Така, ето ми, то се вижда даже къщата. Супер! Така, става ден. Даже 23 имам. Yes! Хубаво, че тук е поле и има много цветенца. Сега е най-гадната част, изкачването до къщата. Всъщност не е толкова гадно. Вратата. Така, оп. И ще обработим тези дърва. О, стаки 28. Супер. Вече е ден. И тук може би ще ми е печката. На място на кабелстона. Не на място на кабелстона, върху кабелстона.
Ще направим пода, после тавана. Всичко ще е от дърво. Така. Буквално всичко. Да се надяваме. Не и мебелите. Ето не всички са от дърво, да, печката не е дърво. Ако имате на Майнкрафт глич, ако ви се е получил или нещо друго, да направите печка от дърво. Това ще е супер готино. Не. Така. Пода е готов. Yes. Сега започваме с тавана. Това ще е по-лесна част. Няма да трошим, само слагаме. Не! Боже, това го най-мраза. Като играем с приятела ми Ангел the Gamer на PlayStation, не съм свикнал с бутоните и винаги слагам, вместо да махам. Така. Супер гледка. Тук е ужасна, тук супер. Как къща ми е горе-долу готова. Дърво. Сега ми трябва cobblestone, защото ще започна вече по-сериозната работа. Повече cobblestone ще ми трябва. Да си направя кирка, може би брадва, а пък да се надяваме и да открия кол. Ако открия, да е. На такава височина едва ли. Трябва да хода в някоя пещера или нещо друго. След малко ще свършим епизода. Други епизод пак ще е на Майнкрафт. Защото нямам факли, повече нататък няма да копая. 18 cobblestone, не е малко. Така. Ще си направим... Ето и сега се получи също. Ще си направим път към... Тази дупка ли е, проход ли е? Кокошка! Веднага отивам да си направя това и кокошката да убия. Преди да изчезнала. Така. Трябва ми това. Трябва да си направя още пръчки. Така. Това. Така. Добре. Заместваме това с това, това така. И това така. И отиваме да убием кокошката и да свършим клипа. Ако успея да хвана стълбите. Винаги падам. Така, кокошки е, къде си? Или поне къде те видях. Две крави! И овца! Хайде първо овцата. Yes! Още една вълна и вече имам залегло. О, първи левел. И... още една овца, вече имам залегло. Уху! Юпи. Добре, това е всичко за днешният клип на Майнкрафт. Абонирайте се, натиснете лайк бутона, не дизлайк бутона и чао!